For some peace of mind. It's like always, they just want a peace of mind. I've been focused on the future, never on right now. When I'm sipping, I can boot you, either pink or brown. I'm the one that introduced you to the you right now. Oh my God. Мишо, е, пардон. Не, сега съм се лежал. Косата ми е ужасна, но... Добре дошли в още един влог. Вчера се опитах да направя влог. И излязох навън 5 минути, откакто съм излязал. 5 минути, откакто съм излязал. И 6% вероятно за валежи се оказаха 600%, защото с Пепи се озовахме стъкнати, докато навън вали порой. Целта на заледието днеска беше да излезем да ханим каскадата и пише... Но както и да е, днес съм решил да си снимам влога, не знам какво ще правя, наистина не съм измислил нищо, просто искам да изляза и да снимам. Между другото храната ми ще дойде от всеки момент. 4 часа е, преди малко станах, трябва да си оправя с липския джова също. Но трябва да отида да взема едно, тъй че... Секунда. Между другото, за първ път от доста време си поръчвам от Glovo. И си поръчвам от място, което по принцип не ям. И до сега Glovo винаги са били така коректни с мен. До днес... Ми връщат телефон нещо по-рано, малко. И ми казват, еми извинявай, нямам пари, я ти върна. Не мисля, че е мой проблем. Да купих си... мляко с боровинки, някакви бисквити и сандвич и сега се наям и след това излизаме навънка. Дай ми прогноз за времето. Прогноз за времето оня ден, вчера и днеска майката си вчера валя много дъжд, оня ден беше 39-40 градуса, днеска също е леган, но това за каране и следващите дни някак си го дават. Колко са? 29-28. Да, много по-хладно. Кажи ми сега какво е времето? Времето е жега. Много, много, много жега. Червен кот Плевен. Много жега. Не се живее. Ама днес път, поне става за каране. Давай. Целя, потен ли? Да. Но се види, че лъща целя. И като се каже, че не съм толкова мъчил. Трябва мъчих някакво 2-3, където станаха за 10 минути, което е рядко. Но за щастие, сме снимали други пъти клиповете, че и вчера иска клиповете. Дай ни уедър репорт. Уедър репорт, много облачно, духа много вятър и уж го дават да вали буря. Дават го да вали буря, по принцип има много вятър и е много облачно, така че се надяваме да не завали, когато стигнем там в София. И да, качихме се с един час закъснение във влака, пътуваме, сега е 8:15 и трябва към 10 часа да сме там, което е много, ама... Ще се нагодим, много ме кепи сентрито да взима и сега. Да, сентрито го заебаха е тук. Да. И по цяло това е гора, ще спим е чак в София. Пасва мерце. В момента чакаме гаданта контролерка да се разкара и да натъпчем едно колело тук вътре. Нямаме 2 минути във влака. Вече изместурихме знакоти за цигари от джама. Те тук вече са барят влака.
По-рано е стабилно. Welcome to the crib! Дойдохме в София вчера и Мишо, педараса, ме изгони, не можех да спа при него. Трябваше Пепи да спи на този диван. Ивчо е спи тук на неговия Кристиан Матра, който спи всеки път. А аз не трябваше да спа тук. И с Пепи загубихме Фортрес да спим на едно и също място. Мишо! Да? Кажи здрасти за влога! Това? С малко отиваме на НДК. Това е ли пан кодек? Ще го видим. Окей, нека си излизаме. Не бачка. Не бачка, скет. Ми прескачаме. Ето е, браво. Я какво пратя. Та е леква жегичка, но сме поне хубавото, че сме абсолютно самия целия парк. И ще мога да си караме спокойствие до 5. И в 5 направо заминаваме. Та на парка е леко топло. И не е чак толкова топло, ама унези е там. Се правят на момиченце и бъл много топло. Затова аз ще приготвя клиповете за вас. Ото на тях не се надяваме. Скочихме в град, защото не плащаме. Защото няма плащаме за 2 часа каране. И сега отиваме на НДК, нали? Малко си жаден? Малко. Той ти капа брони. Аз си капам това. Чакаме Ивчо. Скоро да тебе, брат. Не така, бе. Децата гледат. Григор Горов стъпи е 50 фига. Чупи ръката. Абе, Лудия, кому говориш, бе? Ха? Ева! А, брат! Дем! А, чакал! Трябва да снимем някакъв Game of Cult. Имам Game of Cult, какви са буквите, че не разбрах? О, мъкни, брат! Всека двойно на всека. За кой? За него? А, в смисъл, той ме бие. Добре, аре! Фронт борс, 27 кг. Ай, големия трол, бягай!
най-големия трол е тоя малкия. Я за пепи. Out here in Sofia, Bulgaria. First ever street jam tomorrow, let's go! Can you say again, Misho Pedagas? Misho eh? Pedagas. Are you sure? Yes. He's right there. I know. Misho eh Pedagas. Thank you. Hey. Паз Бога ли? Да. We out here. It's hype. Йо. Ками, Ками. Викни ме. Аз съм с мегафона. Не ме пиво. Йо. Йо. Procedure when that gun in your face. We didn't come for no talking, we just out here getting money. I heard fucking these hoes, my youngest serving them junkies. I got partners that smoke, I got bitches that sniff. I got killers and goons, and they all with the shit. Send them both to your home, if you play with my chips. They gon' come and shoot them choppers, bullets shoot through them bricks. Come and shoot up your house, come and spray up your whip. I need money, my nigga, say them games for your bitch. Catch you out on the town, then you shit out of luck. I don't play in my walking, but I been by my bucks. Been by my bucks. I see I got some hate. Yeah, money you do. Shout it, do some strange for some change. Yeah, money you do. If I want a nigga day. Yeah, money you do. If I want it, I'ma get it. I got money to do. I see I got some hate. Yeah, money you do. Shout it, do some strange for some change. Yeah, money you do. If I want a nigga day. Нещо за Бога. Само Русе, ледения север. Обожавам да карам тротинетка. Запознах с Джарек Даут днеска, брат. Той е най-готиното нещо, което се чува някога. Много жестоко ескалираха. I want it, I'ma get it. I
някогаш днес. А то продължава между другото. Да, продължава. Това са минали само 2 часа. Да. Това са най-хубавите 2 часа от доста време. Няма да е така повече. Йоу, аз предзнавам Бога наискрен, понеже той отиде да се подготвя, да се подготвя да кара спота. Сменихме спота, в момента сме на последния спот от джама, който е King Clutch. И да, това е последния спот за деня. Четвъртия спот. Това е Марш. Марш е за мен. Back of the bus and feel her nose up full of that dust. Grease is mafia, while on tour. Whooping these niggas that fucking these whores. In the bathroom by 2 whole hours. Getting real high, passed out on the floor. Fuck this shit, niggas out the frame. Taking one to one. Back in the game, back on the street, back on the strip. Looking for a freak to run a train. What you boy doing with that weed? Where your boy going with that shit? Making like a little kid. Get a little homie, a little man. Ай, брат!
бирата, бирата! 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 Бирата